Ник затвърди лидерските си позиции на изложението за селскостопанска техника Бата Агро Есен 2016. Портфолиото на компанията включва широко разнообразие от продукти за GPS навигиране на селскостопанска техника, както и цялостни решения за организацията на едно стопанство. Акцент на щанда на Ник бе затвърдилият се вече на пазара дисплей TMHX 2050 от Trimble, който осигурява редица предимства и възможности на всеки един земеделец. Най-новият дисплей TMX 2050 дава възможност за интегриране на данните за почвено картиране, което директно могат да бъдат карани в новия дисплей, при което нашите клиенти могат да контролират прецизно инпутите или това са ресурсите, които влагат. Благодарение на вградения App Central, дисплеят може да бъде използван и като мултифункционално устройство, на което земеделците да работят с мобилните приложения, разработени от Ник, които дават връзка с софтуерните и други продукти на компанията. Такъв е, например, земеделският софтуер Technofarm, програмата за сателитно заснемане GeoScan, пакетът от услуги по почвено картиране и анализ AgroBalance и обновената система за следене на машини FarmTrack. Какво ново представя Ник на Бата Агро Есен 2016? В рамките на есеното издание на Бата, Ник предстои да анонсира и обновената си услуга за следение на машини и гориво FarmTrack. Друга новост, която предвиждаме да въведем, е мобилното приложение за AgroBalance, чрез което нашите клиенти ще могат да получават много по-бързо и улеснено резултати от своите почвени анализи. Обновената услуга за следене на машини и гориво FarmTrack предизвика голям интерес сред земеделците, посетили изложението. С нея се следи в реално време състоянието на автопарка, като освен информация за локацията на машините, вие получавате и данни за нивото на горивото и моментния разход, извършената работа във всеки един блок, както и много друга информация. С помощта на мобилното приложение FarmTrack може да наблюдавате автопарка си от всяко едно устройство и по всяко време, за да сте в крак с работния процес в стопанството, дори и когато сте далеч от него. На изложението бе представен и новия облик на програмата за сателитен мониторинг GeoScan за сезон 2016-2017, чието първи снимки ще бъдат през ноември тази година. В новия сезон на GeoScan, освен обновен облик, земеделците ще открият и нови функционалности, които да улеснят тяхното ежедневие. Освен нови технологии, на земеделието са нужни и хора, които да работят с тях. Именно заради това Ник планира изграждането на специализирана база за GPS оборудване и технологии за прецизно земеделие, която ще може да се използва като обучителен център за механизатори и собственици на земеделски стопанства още тази зима. За есенно-зимния сезон Ник планира да открие първата по рода си в България обучителна академия за механизатори на нашите клиенти, по време на която всеки един от гостите, които ще не посетят, ще имат възможност да се запознаят с пълната функционалност на оборудването, което предоставяме, както и най-добрия начин, по който те биха могли да го използват в течение на сезона, което, разбира се, ще гарантира безпроблемната му експлоатация и чудесен резултат в течение на годината. Повече информация относно технологиите на Trimble, както и услугите FarmTrack и GeoScan, може да получите от Ник на телефон 02 97 44 333 и в интернет на nik.bg.